Здравейте, хора, и добре дошли в нови епизод на Лигата. Този път играем като Еди Кери, само че иска да играе като Древен, а те ми го пикнаха точно преди аз да го пикна. Сега се налага да играем Люшен, да го накажем този дет ни открадна Древена. И благодаря на Бас Здравко за днес, където видях клипчето, че не е в ред и го оправих на бърза ръка, още в началото, без никой да вижда какви съм ги извършил. И сега ще компенсираме с този епизод и се надявам да ги победим, като стане тъпо иначе. И така, хора, знаете, срещаме се на спауна след малко. И здравейте отново, хора, вече сме в самата игра, почваме. Видим как ще ги направим. Само аз съм без скин, пускам една сълза. Имам скин на това, ама не ме кефе много. Обаче вижте, играем с някаква цветна версия на нормалния вариант, нали? Синьо. Синьото все пак ми е любим цвет, за тези, които не знаят, най-любимият цвет. Бобучки не в тъмно син цвет все пак. Не го видим този древен. Даже древен играе с гладиаторски на този дед, аз исках даже. Той ми открадна идеята. Глупак. Не, ще ми направим една усмивка с момчето. Е, това е за вас. За Бас Здравко. Да се навреме в храста и го чакаме. Го фармим на Каспас. Впрочем, това пак ми е първата игра с Люшен от бая време. Като нищо да се изложим, ама... Да видим. Кое ще е положението? О, его бе! Няма да удръж. Няма да удръж, бе. Мърсико. Айде. Да тъпиш так. До барята с отсес. О, не, не! И трябваш да го вземем това, бе. Се в кавава. Айде. Дай отко. Е, какво направих? Само аз си знам как се усрех. Дай това ще го направя. Е, не взимай бе. И къде отлева? Нас луксиния сапорт. Лукса не успокоява. Знаете как справят? Бият ли ги? Пър лева вече. Да видим как ще продължават нещата. Не. Не, не си посмявай. Мангуп. А така, дължихме ли те? Оу, как си го взехме ми въобще? Това много ми хареса. Айде, това взехме. Трябва да задобрим с фарма. И нещата ще не се получат, бе. Его. Миримидона уби. Противниковия топ. Браво. Плюс едно от мене. Майк се, бе. Айде. Абе, не бе, да не съм те видял, че ме целиш, ей. Не! Ей, това ще го удари, бе. Бати газета. Иначе много добра игра се беше получила с Draven, дед бях направил, обаче дед съм пипал настройките на клипа, съм усрал всичко. На записването, на самия начин на записване на клипа. До крайния резултат беше никакъв. Аз нито го бях погледнал, нито нищо направо, качвам смело и се усрах грандиозно. Ма сега оправих всичко. Сега направо фарчи. Гилта. Той не трябваше да ми краде древен, бъдко. Ей, как ни го стънна, бе, човек. Е. Къде нацелиш? Ооооо.
Как си ги цепим две по две? Оп. Я не имат цели, бе. Убиха ни джунглата, бе. Да, попойдам тук. Как си го навързахме двамата? Не. Той ще умре. Скоро. Убити ли? О, те са тука, бе. Това ще го стъннем един път. Лукса ще го фаня. Как трябва да го защитава? Айде, яш. Не! Тук е игра на нерви. Лукса няма да го оцели един път, а? Not enough mana. Нас още малко не трябва за бия сорда. Та чака нас кармата. Макнем ако надо. Браво бе. Браво е кумчо вълчо. Мирия бе, нас си го шаткаха. Това явно му е някой от първите игри. Малко такъв неадекватен ми се струва. И... Това шако да бега. Не искам да умирам сега. По-нататък в играта може, ама. Сега няма да е момент. Една пошънка да вземем. И да тръгваме освен, а? Как говори то? Не, сме от грешната страна на неговите оръжи. Това се отнася за трещи, нали си имат вечна връжда с това? За дето праща жена му в лампата. Ама те така лигато го направиха, че се връща сено. Сена. Ние направиха сапорт. Или поне така роля да му е двамата зацъкат на един лин. Като ние двете птици дед бяха. Харакани, харами, не ги знам как си. Айде! Айде, батко! О, ево пак това шакото. Бей от тук, бе, клон. Жокера. Да няма някакъв скин на Жокера шакото, бе. Това ще е яко. Да придобява на DC версията. Айде! Ехе. Къде стреш ти, бе? А? Не бе! Ей, да имах едно, и та умираше директно. Това нещо отказа. Това така. Служи на върт тук. Е, сега като въправим двамата. С улта. Трябва да го измайсторим по някакъв начин. Ай, сега исто е нещо са ядоса. Той не може да пише горе кея. Ууу, ле! Та лукса е техния кошмар на тия двамата. Аз просто си фармя. Е, хубава работа. Ух, това какво ще я стане. Е! Как пропуснахме менюнките? Айде! Ура тука, бе! Ау! Да не те убият менюните, бъдко! Уф! Мен ще му бият обаче. Е, гати, че и фашна и такова... За единия тъп кил, а така. Ма и тя го уби.
И от тая карма. Де си вредно съдет ни беше работа. Еми, уж добре вървим за сега. Водим ги с 3000 год. Древена. Със сигурност го няма никакъв. Тия правят дракон. Или не, не правят дракон. Махат ни върда от там. Е, сега ще им да слоем един бе. Не пречи. Тая си взехме яко живот. Ел! Хитрец. Оръка ще трябва да им скачаме на тия. Така го усещам аз. Не мога го усерим така бе. Ето. Дева сраната атака. Древен чудо си фармия. Е, то гана поведе с 13 фарм бе, чакай бе. Имаш колкото мен бе. Ватриано. И са тия не бива лице дед плямпата бе. От тия водомагиите. Ай, давай. Лизай тука. Това си ги започва. Това ще не го оцеля, бе. Стани го. Не може да стани. Коя е работа? Айде! Го вземем аз. И миньонките му убих. Есева слаби, бе. Трябва вече си вземем бутушки на следващата река. Айде, това бил конингът. Ти да видиш. Значи ще го фани след тя лук се отиде. Той някъде бега. Оставите го на нас бе, човек. Това Зикс къде? А не, това е Хермендингер. Ма си мязат с Зикс. Да, да отим да направи трипа, бе. Йо, къде? Ти ме домени. Той е 1-3, ние сме 1-2. Добре, водим го само с една асистенция. Той наводи с едно мирене. Мангупа. Я не са сили, бе. Let's go killing you again. Добре, и това сме вкарали хубави фразички. На люшунчо. Ела под кола бе, нали се дъкаш? Хубава работа. Това си го занулихме тоя път. Тая къде е? Кармата. Тя е по-опасна древена. От нея трябва да се пазим повече. Мама идея, бе. Две. Трите двойки. Варчето. Да се върнем, вземем тия бутушки, а? Поне са готови. И оттам вече билда ми Infinity Edge. Хубаво, че това блица да ни каза. Сме гола воденече.
Там какво става? Миримидо направи ли го? Той колко 3-1. Ти да виж. Има баунти за главата му. Това е турбичката с паричките. Айде. Бре, баси. Какво правиш ти, бе? Е, убиха го. Лъшаквото го фана на Каспас. И някой от кутийките му. Не. Не, бе. Точно той големия трябваше да го фана. Миньон. Оп. Айде. Ага. Това пасане ще да идва насам. О, тая на половин кръбе. Тая лукса, ако я стане... И е история. Айде. Да, да. Не искат. Само доджват и бегат. Елай се би като мъж, бе. Опа. Така ги правим, батко. С улта... Та, стъни ли ги един път? Ей, стъни го, бе. Добре се представяме. Няма да ви лъжи. Оп. Малко излишен. Абе, давай, знам. Аз си го направих, защото ме е кеф. Няма смисъл да ми пингваш. Айде да се бареме това. Да останат без кула тия. Нарочно си пуснах W-то да може по два пъти да стреляме. Е, сега се такова майката. Бей от тука, изхъбихме си и флаш. Айде. Не може да... Тие сега убиха. Да, съм лакум, насвалиха накрая. Едната глупост. Аре, ние ще се отмъстим на тия. Особено на Гнара. Това, защото Пантеона го мачка горе. Да реши долу да дойде. Рикавай. Джентълмен. Е, го хвай. Е, бързо, бързо. Да не бутнат нашата кула сега. И е мангупи. Ого, това пак почва направо да се убием, а? Древен чува на 5. Тая гра го измъчиха. Бегай, бе. Айде, искаше да ми го открадни то, шибания пес. Няма да пипаш. Няма да пипаш, че ти се пише лошо. На тебе и на всички, дето ми мислите лошо. Как се беше за бързовека? Тиче. Стой, бе, юнак. А, това не ми харесва. 5-5. А, боже, ядво. Мисля, че нещо... По такъв стат се направя, пък той е... Така ще е. Идваме. Пайс. Опа, тук е бутната кулата. Охо, тия почка се обижда вече на някакви думи, дете не трябва да ги пише. Кова е работа? Ти я виж.
Вече мой дракон да вземем Infinity Edge. И ще се разката играта. Оп, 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 оп. Панаха ли от този мунгу? О, барона се спална. Я се чуя, кое е това по реката де движи. То барона се отива към хребупката. Та не ли шоко? Не шоко. Да ме викам, убихме го. Та нищо общо с истината. Е го дремен, чове. Вече не му дреме. Иска си бутниковата. Аз пък няма да ти позволя. И ЦВ майката, разбрали? А, той иска си пушва, де. То как си го напомпихме? Не. Не, как ме пуцат? Рекомам аз. Щом сега ги бия, представете си сега като вземем Infinity, че тук там е нещо от другия айтъм, което ни предстои да го вземем. А това не мога го продадем, бе. Ако те продадем, за колко ще... Ето. Фантазия. Бе, не ме фантазията, какво ще е. Парите дракона, бе, малци. Парите го. Няма какво да чакаме. Дай. Долу пуци. Друг. Его. Моя враг. Моя враг е тук. Пани го, стани го, бе. Айде. Та пък къде лутва? Та оверкил иска да направи. Няма нужда. Това се слаб по природа, момчета. 2-8. А ние сме 8-3. Ние ще бутнем тук на мида. Тая вълна и идваме към вас. Той да идваме късно малко вече. О, и го я сулката, бе. Окей, мида же. Кармагоцит. Десет хили голги водим. Ага, ето, имаме лад. Само дед ги маха. Тия пък егата езика е спада, бе, стига, бе, хора. Чакай, остей малко и за нас, бе. Това се е доса и взима всичко вече. Его древенчо къде е? Идем си го фарми. Това си настана. Само дед фошнах. Мамка ти. И зоня с Оргиас нямаше никакъв смисъл, брат. Ей, за малко. За малко древо на шея да стане 2-9. Трябва да направим и епизодче на Оран, където печеля не сетне. Там е голям мрак. От игрицата е хубава, ама и ни връзва късмета напоследък какво става там. Айде бе. Това нещо псува. Да внимавам с приказките. Тинга там някакви неща се случват. Те си ги правят. Седи между тия редките го пак. Чай викам, обърках Хукса до вражеския отбор. Викам, айде отиди пак. Нафанаха на къспас. Оп. Айде.
О, как върти пищаците? Дете речички. Още 180 си купуваме. Ей тъмчето. Е, Лумир Мидона как бяга същите напред. Малкият Крейтос. В едната игра за PSP-то Крейтос точно така беше с такъв щит и копия. Едно пантеон гледаш. Мови, то се разбесняме, станал голям. А, то от Налве. То много живот има Хермен Дингера, бе. Няма ли миньонки, бе? Не, не, пак не ми даха да го кес. Айде. Това ви беше. Ние сме ги фанали на къспас. О, древен, къде бута, бе? Чуя, там се върна да си вземе метъма. Къде той е рекал, е, къде става на скалата. Пак го изтръбах. Хубава работа. Ще правя дракона, а? Той е бил истински. Убиха Конинга се, усрахме се. В крайна сметка. Тя аз не знае кой път съм, а обърни се за тебе, гледай го, Хермен Дигер е на едно кръв. Той е гони гнара. А, колко трябва да си шантът, бе, човек. О, те другите бутат горе, ева. Тие поне се възпозотворяват по някакъв начин от самата ситуация. Дайте ги приключим и те вече да не ги мъчим горките. Особено Древана. Горки е 3-9. А, добре, бе, един път е умрел от последния път, като го споменах. Но той се кри се. Ето това, да вече... Ако го фанат качествата... И ще избуш! Айде, давай! Прети нагоре! Не... Тие си имат връжда двамата обаче. Гнар и Варвик. Я си ги пред как си искат. Дай му. Тук сме, няма откъде бегати. Идете си ги прем. Ам че съм малко скуши, някой трябва да стане да ме пази. Два патрона и пада. Няма кой да я чека. Ще го вземем, а? Не, можахме да вземем и малките птички даже. Може това да ни беше оставя, човек. Не, не по-далеч от него. Искаме сме близко до барончета.
Айде. И може да се купим нещо, е го е това бе. 800. Ти няма на къде мърда вече. И ясото. Те само 4 ма срещу нашия ясо сам. Само че пък си представам, ако се изсипем целия отвър. Ей, къде се стреля бе? При шакото е. Там падна. Ево къде се скрил мръсник. О, взех ти е. Кой знае как повсюда върък. И кво? От всичките страни ги пушвам и тие. Не дей, не дей. Е, откъде цепи кулата бе? Те не могат да коснат. Е, що го уби бе? Мръсник. Айде! Оу, нещо фашнема е, а? Ми се струва. Дай да рековаме, на бърза ръка. Да си купим. Оу, ние цялото мое се го взема направо. Ей, бъде. Дракон обгледа. 10 секунди. Не мога да направим само ние. Е, това ще направим със сигурност. Варда, има ли тук? Никъде няма. Почваме си готови, ние сами може да си го направим. Няма смисъл да идват. Айде. Дай да се хилним от темността. Айде, само беше надревена. Няма какво ме замерва. На шакото? Не скочи сега към мен, ей. Ей го, хе-хе. Надушва, че съм на малко кръв и иска се възползва. Е, сега ви пукам инхабитора. Дайте ги приключваме, че ми писна с тия занимава с тия. Е, или искат не мога обърнат играта. Ай, честит! Къде им беше? Ай, бе, много добре се получи тая игра. Доволен съм. Да ударим на някой сърчице. Хубава е на лукса, тя много добре ги оправяше в началото. Аз съм доволен. Изехме, можете малко и ставяме бронз едно. Много добре. И така хора, надявам се да ви е харесал този епизод. Не забравяйте да ударите по един палец нагоре, да цъкнете камбанката, да коментирате, да споделяте и до следващата ни среща. Благодаря ви на всички за подкрепата.